До мен е Петър Петров, шампион в категория до 65 кг. Кажи ни, как беше конкуренцията на сцената? Беше ли трудно? Беше трудно, да. Голяма борба, напрежение беше. И се радвам, че спечелих. Дадох всичко от себе си. Очакваш ли победата? Да, и не. Имах съмнение, но накрая се оказа, че... Колко време ти отне подготовката? 3-4 месеца. Глад решение. Финалната. Да. Добре, мислиш ли да състезаваш и навън? Мисля да до година да почина, да направя хубав основен период и да се пробвам на горната категория. Това ми беше точно следващия въпрос, дали вече мислиш да се качваш нагоре? Да, тази втора година затвърдих първото место и сега е време нагоре да се качвам. Така е. Желая ти успех и надявам се до годината видим като шампиони в 70 кг. Благодаря. Успех.